Бях запознат с Павло Неруда. Той е един мобилист, един мащабен поет. Казва, че е пострадал от военната хунта. Отново се опитват да извадят истината за него, за неговата смърт. Така че той е член на Компартията, една колкото голям поет, толкова си гражданин. Една отворена личност към света, към своята страна. И в този смисъл не случайно неговата поезия е много реална, сетивна, истинска, човешка. Доброволните сонети случайно стигнах. Това е преводача на един млад поет, който живее в Америка, Александър Тончев. Той издава тук книги, най-различни. Ние сме работили с други негови преводи. И в този смисъл ми подаде текстовете на 100-те доброволни сонети и каза, опитай нещо да направиш. Специално рисунки. Това някъде беше преди, може би, 5 или 7 години, не мога да си спомня. Аз ги направих. Те са там, тези рисунки. Евентуално за книгата да участват. Аз направих към всяка сонета. Му казах, ако искаш всичките, ако искаш. Но така и не се стигна до печа, защото бяха го изпреварили. И не му даваха право да прави втори формат издание. Нещо такова ми каза. И така въпросът затихна. Но аз още от тогава в мен се загнезди желанието. Усетих една пластична образа в тях, която ме провокираше. И реших в някой удобен момент за мен да ги реализирам в живописни платна, не голями. Тези формати са тук 1,90 м почти квадрат. И така след последната ми голяма изложба в градската галерия, която беше моята юбилейна изложба за моите 70 годишнина, аз веднага след изложбата започнах да работя върху тази живопис. Това беше един много вдъхновен момент, защото си позволих удоволствието всеки ден да завършвам по една картина. Те са 100 картини, значи върху всяка родовна сонета. 100 картини си, всеки ден изработвах по една картина. Около 5-6 часа ми струваше това удоволствие. На другия ден, съответно, така, на свежо око я виждах. И ако усещах, че е приключена, слагах подписа отдолу. Но общо взето, почти не съм повтарял нищо и затова те носят една силна непосредственост. Едно много голямо удоволствие от работата, една свежест, никаква такава психична умора, нито професионална умора. И така за около 10 месеца аз успях да приключа с този огромен труд. Въпросът е какво да рисувам, какво ме провокира, как да откривам себе си. Това е там е целта на художника, да усеща себе си, да разкрива образи. И използвах сродна литература на душата ми, която разкрива истината, моята истина за живота. И по този начин аз се допрях до текстовете, които така разширяваха моето съзнание към себе си, едно самопознание, извеждах образите и си позволявах върху цели сценарии на текстове да работя. Така че аз правях подготовка за 10, 15, 20 картини, в случая 100 картини. И така, същата провокация беше и за Павло Неруда. Това не са илюстрации, а това са по-скоро така освоена атмосферата на този голям поет. Изключително, както казах, ситинен, страхотно обича живота, с много силни пластични образи, с много земна чувствителност. Всичко това ме допада. Някоя поезия е по-абстрактна и по-трудна, но той има много конкретна визия. И това всичко ми улесни. И така, връзката беше, мога да кажа, много точна и спонтанна между поета и мен. В крайна сметка, моята тема е човек. Така, неговата същност като процес на живеене. И то във вътрешен план, на психичен план,
целият такъв процес от самото раждане до смъртта е един проблем на човека за неговия морал, за неговата истина, за неговия път. Независимо дали ще бъде изведена в редовете на Евангелието или Стария Завет, или в философски книги, или в една поезия, то борави се най-същата фактология. Фактически голямото изкуство, голямата книга е, така се каже, разказ за душата. Така че мен, моята тема е душата на човека. Тези 100 икони като 100 състояния на любовта ли са? Можеш да, вътре има различни състояния. И на омразата, и ревността, и старостта, и смъртта. Така че и така еротичният феномен в връзката ми. Това, че съм включил цялата палитра от състояние на взаимоотношение между двама души. Фактически Павло Неруда точно от това е провокиран. И така. А защо ги нарекохте икони? Ми как да ви кажа... Това е една метафора. Иконата е образ към едно състояние, едно пространство, което създава определени граници. Иконата ти създава определени граници към известни състояния, към известни феномени в изкуството. Човек се концентрира, медитира. Така че на тази база, на това понятие, си позволих това удоволствие да го изведа с... Така, това е една условна игра. Не, че това е истинска икона, но... Защото картината носи границите на едно преживяване. И точно защото носи едно граница на непреживяване, те определят и погледа на човека върху самата картина и връзката и обяснението на самия образ. И затова си позволих да нарича нещата икони. Аз съм сетивен човек, обичам живота. Усещам тая чувственост на чистото живеене, като плъска определеност, като сетивна определеност, като удоволствие. Всички тези неща ми са близки, но всичко това е изведено в духовните измерения, не в развратната посока на преживяване на консумацията. Радостта на живота с цялото му разнообразие на усещане, на преживяване, на консумация, да го кажа, ако е в истински смисъл, то е един духовен процес. То е една взаимност между материята и духа. Така че в тая дуалистичност в изкуството или голямото изкуство се събира в едно, в един образ, в една чистота, в една любов. Просто започваш така да опитваш себе си. Почваш да опитваш провокацията, която е създадена в тебе. И фактически художника се различава от абстрактния мислител, защото мисли чрез ръката си. Енергията почитва през ръката си. И тази вибрация на енергията на образа вторично реагира в окото ми. И тя създава допълнително, така се каже, многообразие или разширява стойността на това, което съм възприел от поезията, чрез моя образ. И тук вече аз го преценявам в какъв план той е достатъчен, качествен, как ме въздейства. Ако не ми въздейства, то е друго състояние. Но вече образ сам по себе си става автономен и той започва да коригира моето съзнание. Затова е нужно да се мисля чрез рисунката. При мен е така же описаното начало, но то никога не е пряко повторение на рисунката, това е друго преживяване, нещата се изменят, но има една основа, на която лягам, която създава така едно спокойствие, на една друга импровизация, на една друга свобода, на едно следствие, на един резултат, който ти разширяваш. Понякога мога да ви кажа, че рисунката със своята спонтанност и първична чувствителност някой път е много по-точна и по-качествена, отколкото вече така вторичния процес, но винаги такова е движението от двояко.